не може да си загубил, ако си накарал милиони хора да повярват в тебе. Когато обичаш футбола, няма как да не обичаш и Джанлуиджи Буфон. В следващите няколко минути ще покажа на всички защо трябва да ценим и подкрепяме хора като Буфон. И още един път. Не може да си загубил, ако си накарал поне един човек да повярва в теб. Гледайки клиповете на Буфон, гледайки снимките, гледайки всичко това, мисля, че тази сентенция с пълна сила важи за един голям, ама много голям човек и футболист. А именно, вратарят на Ювентус. В следващите редове няма да намерите някаква точна статистика за успехите на именития вратар. Няма да броим до 12 и да сравняваме титлите на Реал, Милан и Барселона с тези на 7-кратния вице-шампион Ювентус. Няма да се сещаме за това, че Буфон е рекордьор по участие в италианския национален отбор. Че е 8 пъти избиран за най-добър вратар на серия А. Че е обявен за вратар на 21 век от Международната федерация по футболна история и статистика. Че е 8 пъти шампион на Италия. Че е 3 пъти носител на купата. Че е световен шампион. Джанлуиджи Буфон. Така нататък и така нататък. Преди години в своята книга Клоунът, големият френски вратар Жоел Бац бе написал следното: вратарят е самотен овец. Имайки предвид, може би, факта, че вратарят се различава от своите съотборници по фланелка. Че той е последната преграда пред гола. Че той може да избие топката на гол линията и да спаси тима си от поражение. Или някой фен на трибуните от инфаркт. Голям е Бац, но не е съвсем прав. Вратарят не е самотен овец. Или поне Джанлуиджи Буфон не е такъв. В нощта в Кардиф Буфон имаше подкрепата на хиляди по трибуните и милиони пред телевизорите. И дори да допусне не 4, а 40 гола, хората вече вярват в него. Това да накараш малки и големи от този шарен свят да те подкрепят, да ти стискат палци, това може да се случи само на един велик футболист в най-великата игра – футбола. А Буфон накара хората да симпатизират на Ювентус. Не защото Ювентус е страхотен отбор, не защото има най-доброто нападение или най-добрата защита, а защото на вратата има най-големият и харизматичен футболист в последните няколко години. Гледам клиповете, гледам снимки и си мисля едно. Когато в ранните часове на деня след финала ми се обади моя голям приятел Петър Добрев, се сещам само за следното, че той каза едно: много съм щастлив за Реал Мадрид, но ми е мъчно за Буфон. И след като съперника дори дълбоко в сърцето си изпитва мъка за твоя голям, легендарен играч, наистина си заслужава тези думи. И наистина си заслужава да има такива хора, като този вратар.
Тогава разбрах, че сме на прав път. Това показва, че хората, въпреки войните, терора, конкуренцията в работа или битката на Зеления килим, са преди всичко хора, добронамерени, истински, чисти в душата и дълбоко в сърцето си. Буфон накара хиляди хора на трибуните и милиони пред телевизорите да му симпатизират. А когато си накарал хората да повярват в теб, няма как да си губиш. Благодарим ти, Буфон. Ти ни показа как трябва да се борим, независимо дали печелим или губим. Макар че човек, който накарал милиони хора да му симпатизират, няма как да е губещ. И сега, в този момент, ако съм накарал поне един човек от тук насетне да симпатизира на Ювентус и на Буфон, няма как да съм губещ и да е било напразно да споделя тези мои мисли и думи към вас, уважаеми зрители.